Какво става, хорица от YouTube? Това е най-новият ми клип, т.е. един клип, който аз ще ви покажа просто как да си изтеглите Fraps, програма за снимане, която почти всички си я теглят, само че от Замунда. Както в миналия си клип аз споменах, че Замунда е един вирус сайт, така да се каже, освен филмите. Филмите стават затегляни и така глупости, анимацията, игрите също, но такива програми като тези са пълни с вируси оттам. Тъй, че най-добрият начин да си го изтеглите и най-безопасно е просто както в миналия си клип казах за Camtasia, влизате в официалния сайт. В вебсайт. Влизате в официалния вебсайт и има меню download, цъкате на него, всичко толкова лесно и тук това цъкате на него и даунлоудвате Fraps и после го инсталирате. Всичко много лесно, така нататък. Благодаря ви, че ви гледахте. Това беше от мене. Посетете профила ми за още такива видеота и така нататък. Също така, следващия ми видеоклип сигурно, т.е. ще е как да използвате Camtasia, в смисъл да рендвате видеоклипове с нея. Благодаря, че ме гледахте. Довиждане.